Здравейте хора, добре дошли в моето канал. Сега ще правим втора част на опитване на пудинчетата. Боли. Ето хора как изглежда, сядайте, че съм некадърен и мога да го разсибя. И решил я. Бял шоколад има и черен кафе. Хора, ако трябва да му дам оценка, му давам 9 от 10. Да. Защото имах още ананас в устата и затова ми стана малко гадно. Иначе е много вкусно. И сега хора, абонирайте се за канал с камбанката и от мен чао!